Много лесно и леко кокосово тирамису, което има 51 грама протеин за цялата кутийка. Толкова леко, че дори не ми се подува, ако ям от него. Тук започваме с една кофичка скир, която е 400 грама. След това добавяме един цял банан. Тук добавяме банана за сладост, понеже не намерих протеин на прах с кокос. Затова добавяме кокосово за малко вкус. След това просто изсипваме кокосово мляко и в кокосовото мляко накисваме бишкотите една по една. Тази кутия лично събира 10 бишкоти, 2 реда по 5, ако имате по-голяма, дори още повече тирамису за вас. Горе слагаме един слой от крема с скир, банан и кокосови стърготини. След това добавяме вторият ред от бишкоти и слагаме последния крем с скир и банан. След това поръсваме с кокосови стърготини и нашето кокосово тирамису е готово. Хора, пробвайте го, защото това ми е една от най-успешните рецепти.